Девето хора, аз съм Начала Бошко и днес ще играем с Красимир Килър. Деца надъхва като свиня. Магарай. Днеска ще играем на Roblox на играта 99 дена в гората. Влизам! Аре, Краси, join me! Тика крещят, че му поеш хората. Where are you? Where are you, бе? Come me, motherfucker. Ана. Къде да се прави като да шайбем? Пидерас! Защо? Идвай! Аз само е пидерас. Така. Пидарас. И Пидарас няма да влезна. влез на пидерас, седи. Тук на краската малко. Срещах се! Това. Ще разбереш като обича. Ще че дърва. Чули! Не! Как ще че дърво? Краски, защо си тъпан? Трябва да предпазвам и огъня и за до вечерата ли, бе? Да, що от вечерта понякога идва един дебел Елен, по-дебел от тебе, защото поне ти си кокъл. Не, колко ти дебел тебе? Ай, махни от пидер. Ще давам това. Айде ще ти го Краски на майка, си че пидер. Коса? Знаеш какво е пидер? Какво? Ти? Ага, беше майка. Ей, go run away. И пидерас, слагаме тук дърво. Така, не обръщай Ти защо не го ще се даваш пакове, шмачка? Защо не мога да се ча дърва? Защото мой си бавен. Вижте как влиза дървото навътре и надяваш, че ще е бе дървото. Махни YouTube, ако ма бани, ти ще ми плащаш бана. Може да направи друг акаунт. Тя ще бяга дървото. Аз на този акаунт, дето имам цели 8 плюс-минус сабскрайбъра. И моля да се хора. Виж, направи на база, например, братле. Аз чем пак да се четърва. Ако стане тъмно, ме кажи. Краси, стана тъмно. Стана ли? Не. Брат! Аз още не виждам! Още не се мръкнал. Българс. Така, нищо не е станало, да продължаваме. Нищо, аз тук се качвам. Хапнах малко много куби. Аз хапнах малко много куби. Значи си вегетарианец. Малкото братвичка. Аз бях малко много куби. Ти са ти селен там на време в каширка, която е гъбава. Селени като тебе ли? Бъдикам. Виж, носа 5 моркова. Да се храним. Чули? Не. Майкаче. И баща ти. Ай, махни бе, плаши мае. Сектир ти, ако не ме плашиш. И сектир. Виж, така оставям морковиче, не би морков е стане. Ти си бавен морков. Един бавно развиващ морков. Така, аз ще направя ферма за моркови. Чакай да се бяхме. Ферма му за...
Освен, нищо не съм казал. Чакай го правиш, бе! Какво правиш? Нищо. Какво направи? Ако направи Исма. Ама, аз искам да направя майкаче. Искам да направя... тебе. Искам да направя... Чакай. Искаш да я изпърдиш? Не, мълчи. Искам да направя... Направи се насер. Искам да направя моркови за фирма, за да може да ядем. О, хора, това ще бъде интересно. Аз не мога да повярвам, че са минали 5 минути и 40 секунди. Откакто не сме почнали, още сме на първия ден. Добре, ама огън сега ще изгасне. На 44% е. Яш моркови. Давам ти тези 2 моркова за тебе. Яш моркови, заек. Аз ли? Да. Так му да станеш малко по-дебел. Да, стана ден вече. Девчу! Сечи дърва, орангутанг. Има някаква вълка и така. Цепи. Цепи. Казах цепи. Къде? Краси? Да. Къде е Веско? Кое? Къде е Веско? Чакай, бабле. Краси? Да. Къде е Веско? На работа. На работа ти казах! Знам, че Веско е вътре. Къде е Веско? На работа ти казах, бе! Не! Красимир е много си бавен, честно да ти кажа. Съжалявам, че ще казвам истината. Но наистина. Много си бавен. Така, че събирай дърва. Не! Ти събираш дърва, аз събирам пак лайна. Баща ли? Ох, това клипче трябва да му сложа в описанието. Виж, аз нося е така отблизо. Не, ари! Мале, брат, колко дърва! Добре. Ай, там, братле. Красимире! Да. Намерих мега много дърва. Къде, бе? Аз па ще давам дърва близо до огъня. Кого посъдяваш? Кое? Кого посъдяваш? Главата ти? Не бе, това, аз доближавам, аз слагам растения от дърва, за да са по-близо до огъня. Разбираш ли? Да. Реш ли? Не. Какво майка ми, бе? Мълчи, бе. И сега, че на това видео ще трябва... Добре, служи 2 дърва така. Служи 2 дърва така. Нямам дар... Чакай. О, малко. Кого майка ти ще цапна най-накрая? Ти къде имаш тази енчантната брата, бе? Ми, инчантинг. Е как? Като всеки един човек, бе. С тежък труд. Точно с крадене. Кажи ми каза, че енчант на братата. Така, слушаш ли ма? Yes. Аз пак тебе не. Добре, сложи ли 2 дърва така? Да, слоих. Сега направи растения. И Красимире, Да. искаш ли... Така ще правим моркови? Искаш ли да направим ферма и да получим един ачивмент? И какъв е този? Вегетарианец, т.е. нямаме право да ядем месо. Упс. Няма право. Нямаме право да ядем никакво месо. Шаколя зайче. Коли. Шаколя зайче! Уколя зайче. Браво, бе, Филип. Ти си Филип. Мой. Добре, на света. Няма, това нещо идва. Добре, изпечих месото и сега ще го изям. О, не, аз съм гладен. Краси! Добре, яш месото. Дай месо. Ето. Така не ми показа този ачивмент. Гладен съм. Сега ще порасна в моркович. Как викам, брат ми показа този ачивмент. Гладен съм. Виж, е така, да бъче. Виждаш ли как растат над дърветата? Да! Едва съм го направил, да може отблизо да събираме повече дърва. Ага.
Чакай, Краси, аз тук събирам дървенца. Добре, сега ми кажи как да си направя пашилна брадва. Няма как! При мене, знаеш как се прави? Как? Намираш някакъв чест. И? Отваряш го, има шанс да се падне ачивмент брадва. Вече имаме трети левел това. И ми пука. Е така, Имаме 0 дърво. Всичко имаме 0. Много добър. Ама те ще стигна ли този огън до някъде или? Трябва да не стигне за тази нощ. Трябва. Ма да знам дали. Айде стигна. Какво става, бе? Какво излезна там, бе? Къде е другото дърво? Да. Хора, само да ви кажа. Най-трудният ачивмент за мен е вегетарианец. Защото не трябва да ядеш месо. Пък месото е едно от едно от нещата, най-лесно се взимат. Най-лесно се правят и дават мега много храна. Пък с това трябва да го махнеш и ако можеш и по-нататък в играта да се прави, до сега това съм го направил 1000 пъти. Защото ви искат, ако не се лъжа, трети левел на тия работи, дето да таковат. Трети левел, за да може да се отключат някои работи. И това е. Така, аз отварям чест. Има и красна мери златен. Базикаш се с мене! Да, базикат се. Хора, направо мога трепа. Честно да кажа. Вълк! Виж колко дърва съм събрала, бе. Колко? Не знам. Красимир, намери ми храна, гладен съм. Кое? Гладен съм. Не знам къде ще намеря храна. Морков. Морков, градината не знам дали ще Дай ми морков! Искам морков! Добре, ще отида за Краси, на помощ, на помощ! На малко съм, много съм малко. Моля се, на помощ. Краси, ти си моят спасител. Ако ме бъдеш, ще ти дам 5 лева. Базикам се. Не, 0 няма. Ще ти дам 0 лева. Да съм по-точен. Сега ще нахраня малко и след това ще такова. Видях 3 мръвки. Какви 3 мръвки, бе? Добре, събирам мръвки. Хайде, искаш мръвка. Събера малко мъркови. Виж, матко. Кошматка. Да вълва. Да, бе. Краси, да знаеш ли, драгни 10 дърво и ти благодаря, че си събрал толкова много. Ето и си печа мръвка, да. Ети мръвка. Чакай, Ети две ще имам мръвка. 10 дърво. Защо не? Добре, аз казвам една мръвка, че ми другата. Мръвка! Красимире, Да. направих ти карта. Да си ми благодарен. Не благодарен. Сори. Сарян. Трябва ми лъщи, за да мога да правя супа от моркови. Чакай малко, бе, аз имам тук неща. Бачко,
Значи 5 дърва. Да го ми... благодаря, тък ми те ще ми трябват. Аз ги събирам. Ма- Виж, че тук съм посидил за това. Така, благодаря. Значи само си правиш нещата, нали? Правя си нещата, ама погледни. Скоро Аз ще... къде ги включа тия болтове, бе? Аз ги взимам, ти трябва да си правим така, аз нося болтове и въглени и такива работи, ти пък. Добре, да направим някакво легло за шкипам Денис. Аз нося дърво. Вече включихме мапле, бе. Аз си го отключих. Добре, браво. Ай, скоро ще идва един пидерас. Големия зозеля. Ето, ако искаш бери мога да... Красимире! Да. Скоро ще се ебе мамата. Не бе. Аз събирам моркови. Чуля. Браво, пазарен си. Ето, че ставам 5 моркова. Thanks. Краси! Да. Да знаеш, скоро ще се ебе мамата. О, добре, имам едно такова. Какво правиш? Слагам ги тия, защото има... Сега ще идват... Виж, намерих някакви четя. Не трябва. Аз ще да спорвам. Краси! Да. Трябва да ми донесеш 15 дърва. 15. Даже не, аз сега ще събера малко тук дърва, дет ги има наблизко. Добре, донесох една борвинка. Борвинка. Много добър. Ке? Викам си много добър. Аз ли? Да. Ето как ги ставам дървата и другите лавичи. Колко дърво имаме? Не знам, 1, 2, 31. 4, 5, 6 дърва. 30. Че сложа. И така, 2. Всичкото тук. Краси, благодаря ти. Да си жив здрав. Айде, кога ще изчепи това, бе? Ма, Краси, Да. само да ти кажа, има и други неща, де тук в игра трябва да правим. Какво? Има едни вълци, Да. дето сега с двамата ще трябва да ги трепим. Да ги трепим. Да. Къде си? Вил, атакът, return. Днеска такова. Тая нощ ще на атакуват ни пълни идиоти. Добре, това днес... Ба, ти ко направя? Имаме 12 дърво. Добре, чакай да хапна малко морков. Аз видям всички. 14, 15 дърво. Сега ни трябва 10 такива метални. Абе, чакай. Краси, качвай се тук горе. Това бъни фуд за какво не е? Качвай се горе. И какво така правим? Аха. Аз няма го скипвам. Ти няма го скъпваш ли? Идват сега едни пълни идиоти, деца са много гадни и бият много. Ме да слизам ли долу? Не. Значи ти е педараш! Красимире. Аз се чудя. Защо още трябва да снимам с тебе? Добре, аз ги удрям отдолу. Не им биеш никакъв демидж, аз им бия демидж. Чакай, трябва, ако им се кача на главите, аз мога да ги удрям, те мен не. Брат, погледни, аз ги хакнах. Качвам се на главата и не могат да ме убият. Виж, почив някакъв кристал. Не, това не е кристал, това е амулет. Добре, аз ще ги слагам че да горят. Каза се амулета на идиотите. Добре, аз ги слагам да горят. Браво, бе, истински Филипс.
Защо ти идваш и там, бе, Букук? Никой не ти е позволявал. Позволяваме ти само да гориш. Морковите са пораснаха. Майге, Аз ги изяждам. посмей. Децата няма какво да ядат, ти ще ми ядеш морковичи. Добре, аз да вървяш. Как викам децата? Децата няма какво да ядат, ти ще... Краси! Опа! Дай ми стъпката на... Аз. Така, добра брадва или... Ще вали, бе. Това е по-добре. То вали. Ама те дърва... Почваме да събираме дърва. Ами добре, ама те дърва станаха някакви сини. Да, защото са мокри. Знаеш къде да ги слагаш? Е там, дето миналата нощ бяхме се качили. Ама отгоре или отдолу? Отгоре. А не отгоре, просто ги слагаш. Близо, както автоматично. Да, в среда трябва да са. И като ти съхнат, можеш да ги слагаш. Като станат нормални, тогава можеш. Иначе не. Аз съм се качвала тук, ли? Да. Ето така ли? Да. Тук? Да, така трябва да са. Аз събирам ресурси. Събирам ресурси. Сега като вали дъжд, не е ли добра идея, че морковите ще растат още повече бързо? О, имам револвер. Револвер. Да, има револвер. Значи това означава, че може да тръпиш. Чакай, аз не мога да го взема. Да, ето, револвер, 18 патрона. Добре. Опа. Виж станаха нормални. Кое? Дърветата. Може тогава да ги слагаш. Ама дама едно не е станало. Това не е станало. Колко много дърва ние имаме. Аз се чудя какво е. Опа, копие! Копие? Да, копие. Копието е много силно. Много добро. Искам да тръпа зайчето. Красимир, ти само да трепиш и в главата, че да ти кажа. Като почне да става нощ, ми кажи. Добро. Там ме заобиколили дебили. Намерих някакъв болт. А? Намерих някакъв болт. Става нощ. Мам се. Ама аз съм далеч от къщи. Къде от къщи? Аз съм много по-далече от тебе. Прибирай се. Прибирам се обратно. Аз ти погледни на... Намерих някакъв болт. Аз съм много надалече. Намерих някакъв болт. Добре, и аз имам. Добре, едновременно не стигнахме. Брат, трябва да минеш за ядене. Гладен съм. Ще изпеча мръвка, чакай. Ето ти мръвка. Дай мръвка. Ето. Благодаря ти за мръвката. Може още мръвка? Няма. Не. Ако искаш е морков, един. Морко. Да, моркова. О, благодаря ти. Остай, чакай. Да, с тези болтове ги слагай. Защото трябва 10. За да направя едно много хубаво нещо. Брат, аз знам, че огъня скоро ще изсъхне. Тайле? Кое? Крафтинг бенч. Не. Това. Та? Да. Корак път. Да. И какво трябва да прави това? Какво това да прави ли? Какво прави? Това можеш за 3 морква ти прави едно дет, ти възстановява почти на цяло хангара. Добре, ама аз съм гладен, братле. Нямаш ли нещо за ядене? Не, нямам. Аз близо до огъня ще дърва. Аз тук пък взимам тия дърва. Порасна към морковичи, най-накрая. Яш. Значи още дърва. И благодаря.
Тя да хапне малко моркови. Ето за ти посадих това растение за хънгър. Така, Добре. къде аз не съм ходил? То май почва да става нощ. Това точно тръгвам да става нощ. А Краси, Да. може да ми покажеш на работа? Кое? Вълк! Не бе. Умри. Казах да умреш. Благодаря ти. Така, някой от тези по-големите вълци, ако ще ми идва, да ми идва. Айде мръщам заедно мръщам. Но чакай, аз защо бягам? Аз мога да ходя тъкмо да си икономия глада. Доближиш ли се малко повече, ще имаш бум-бум, цак, бум-бум. Добре, ще изпечем на мръвка. Защото ако не те е гладен. Той за мене. Бе, аз съм на колко мръщ? Добре, на шкафа Краси, аз ще нося хънгър. Добре, на шкафа изляж го. Айде, диамант. Диаманти. Да. Но то диамант само за един човек. Намерих вълк. Да го убьем ли? Или ще ме трепи направо? Трябва да са... чакай, аз тук има ягоди. Отрепи вълка, виж колко мръвка даде. Да бе, знам, то вълците дадат много мръвка. Знаеш колко е добре сега? Да бе. Аз, брат, тук намирам мега много дърва. Погледни. Добре. Айде, аз идвам. Какъв е този бензин, бе? Ко? Има някакъв бензин. Много добър. Бензин? Ми виж, до нас. Да, идеално. Хвърляй го в оня. Я бато колко порасна, бе. Да. Чакай, брат, аз имам мръвка да давам. Дърва ти нося. Добре, има мръвка на шкафа. Неща идва. Мръвчици, аз обичам. Добре, къде изчезват мръвчиците, бе? Ето къде. Добре, взимам един морков и се пробирам. Брат, тия мръвчици май нещо са поди. Така не ми пука. Мръвки. Го оставя. Не го оставя. Краси, има много мръвки. Брат, вижте, бъгнах дърветата. Що бе? Бъгнах дърветата. Брат, имаме 9. Трябва ми едно. Какво едно? Едно желязо. Тя ще хапна една мръвка. Чи ли взял цялата мръвка? Не. Там Красен ти оставя мръвка. Благодаря. Даже съм ти оставил. Добре, виж колко дърва донесеш. Много дърва имаме. Чай малко, аз имам идея. Брат, защо аз като ги барам тя? Какво? Брат, тия дърва, искам да ги питам. Откъде взимат тия магически сили? Искам да питам тия дърва, откъде взимат тия магически сили? Аз ли? Не тия дърва, защото брат, аз ги барам. Виж откъде са много дърва, виж сега, так. Аха, браво. Те пораснаха вече. Вече огня ни е на 82%. Красим, ила, не ги цепи, идвай. Чакай, Колко хънгър имаш? Добре, идвай. Чакай, само ги нацепали 3 дърва и идвам. Ама няма ги събирам и само Ма не бе, виж какво ще взимаме. Малко дете.
Къде е това? На 380 метра. Насам, идваш ли? Идвам, чакай, идвам. Имам револвер, ще пазя. Хубаво. Започва да валя. Да не ти пука. Виж, има в тази пещера ли? Да, но трябва да убием 5 такива вълци. Аз ще ги стрелям. Взимай бръвката ли? Чакай, да, първо вземам. Не бе! Не ги закачай. Добре, на малко съм. Чакай, аз вземам мръвката, защото аз имам много място. Само аз Аз ще ги... изядох без да искам една сурова мръвка. Няма нищо. Има отрови малко. Ай! Хайде. Така ще ги съберем. Колко място имаш? Две. Чакай! Още 3 място имам. Това какъв вълк е? Нормален. Мой, стреляй! Чакай! Ще го бия. Добре. О, това е много хубаво. Това е за мене. Кой чака ли? Да, кожата е за мене. Букук. Спасявам те. Ключа. Чакай! Това стои ти, бе. Айде, излагам на. Тях има ли? Не слизай без мене! Чакай. Ето го. Чакай! Видям го. Виж, има съндък. Той чешне за мене. Добре. Да, аз ще го отварям. Не, бе. Аз ще го отворя. Добре. Ще го взема. Абе, Бошко, бяга от тук. Давай. Защо това ти е решила това? Защото това го подгонило и го кара, какво ти дай? Виж, фенер. Ма не го използвай, изключи го. Да, той има батерия. Има батерия. Добре, слагам. Чакай, аз ще го взема. Добре, ти ли го взе? Ари. Айде! Идвай да печем на мръвката. Нали знаеш, че изчепих дърва, 3 дърва изчепих. Ари, Идва неща. почвай да бегаш. Как? С shift. Не с спринт. Ето, добре, чакай. Готов ли си? И печем мръвката. 52 лева дадох за всичко това. Имам... Мале! В турбата имам... Глей колко мръвка. В турбата имам дете. Пускай го. Трябва да го... Ето. Брат, погледни, бе. Погледни колко много мръвка имаме. Погледни е там колко дърва имаме. Да, бе. Но, що не ги взяли, бе? Нали ме викаше да идвам, бе? Аз те дърва ги изчепих. Взимай ги слагай в огъня. Да ги слагам огъня? Да, само ако са сини, тогава ги слагаш тука. Само ако са сини. Така, имам и още едно дете. Добре, имам и 2 стака дърва, виж. 2 стака дърва ли? Виж, е там. Да, бе, видях. Не, почти. 2 дървета не стигат. Добре, чакай да стана. Чакай да хапна. Сега чакам ден. Чакаме ден да дойде то бавния, дето търгува с нас. Какво? Чакай. На нас не трябваше една бълче ли? На нас не трябваше една бълче ли? Да, едно бълче. Краси, я дай фенерчето. Как? Трябва да, чакай, аз ще го върна, но чакай. Сега трябва да отида до една къща и той ми трябва, защото това чудовище се страхува от какъвто и да е, от каквато и да е. Видя, че започва да гърми. От каквато и да е. Намерих това. О, давай. Да го вземам ли? Да. Вземам. И го слагай. Добре, аз се качваме там горе. Шкура вълка ли? Идеално. Тоест иска това нещо. Дето на вълка кожата. Добре, слагам чест. Револвер. Слагам чест.
Кой ще се фани? Давай. Брат, това е най-нова манера, като... Енчантната брадва. О, това е добра брадва. Това... Каза се добра брадва. Добре брадва. Значи, вече има да скепа скали. Ай, стига, тия мълни, брат, ги мразя. Само ме удрят. И няма как да избягаш от тях. Добре, аз влизам в тази къща. Коя? Не можеш. Шоп. Не купувай нищо от нея. Идвам при тия палат. Това съм го взимал аз. Брат! Има чест. Чест и болче. О, чакай, направих ли го? Сложил ли си го? Не! Намерих някаква броня. Взимай го. Бързо, взимай. намерих болче. Идвайте, бързо. Намерих. Хвани го. Хвани го и идвай. Мале, добре неща ли взимах? Но. Къде? Аз ме интересува ти къде си. Ето да. Помощ вълк ма гони. Извън към тебе. Какви очи е този вълк? Абе, вече спря да ма гони. Ам да ти точно Добре, и сега тази микроволна закоче. Тая микроволнова? Да. Аз сега ще ти кажа. Добре, и нося ти това и бълче. Слагай го. Чакай, ще ми заби играта. Тая микроволнова я слагай там. Добре, слагам това скрапа. Аз нося още мезе. Слагам и мръвката. И това, и това. Айде, идеално. Чакай. Идеално, бате! Така, трябват ми 3 моркова. 3 моркова? Бери. Това ни стига точно на 2 супи. И супичи колко хангър дават? Ако си ме и толкова, към и толкова дигат. Много дават. Затова... Добре, аз събирам... Ето супата е готова. Добре, изяжда я, ще направя моите сука. Ето изядох я. Брат, погледи. Бях някъде на ютуба. Прави супата. О, не. Пак ли трябва да се качва? Качвай се там горе, аз си вадя револвера. Добре, аз ще капвам супата. Качвай се горе. Добре, аз съм добра брадва и броня. Аз пък съм си приготвил револвера. Добре, идва така. Ето го изрубя. Добре, и слизам да я атакувам. Не! Ги слизам да я атакувам, да. Ма ще убият. Ще ме убиха. Ти на глава... Не, виж, скачвай се на главата. Давай, качвай се, аз го бия. Убих го. Револвера му, на мене. Добре, слагам те да горят. Ама не аз се... Имаме много мръвка, виж. Чакай малко. Виждам заекли. Право газа. Това, Бошко, даде крапнем още една ферма за много курин. Още една? Ами за храна. Имаме ли дърво? Деше дърва не трябва. Или, виж. Или кое? Или това. Това, дори са мокри дървата, като ги сложиш. О, не. Това. Какво е това? Я е на това. Лайкенград. Да, това не трябва. Това маха грамотейците. От базата. Краси! Колко патрони ми вдарил удар? Така. Идвай. Имаме 6 скрап. Идваш ли на една тайна мисия? Добре, хапам една мръвка и идвам. Айде. Аре.